Аляски маламут. Последен работен ден за тази година. Толкова емоционален ден съм нямала през цялата година. Нека сега върна лентата малко назад. Щипка коледно настроение при помаранчета Бела. Розовото не е най-коледният цвят, но се съобразявам изцяло с нейния аутфит и трябва цвета да отива на нагръдника. Няколко йорките, които ще посрещна новата година на шумни партита. Няма да се излагаме естествено. Но следница, очички, ушички, красиви кучета, любими мои клиенти. Разбира се, пудели и красивите им азиатски глави. Супер сияя. И какво се случи след това? Аляски маламут. Годината ми приключва с тези 3 мече. Ами те искали децата да поиграят в снега и малко по-късно разбрали, че са от Варна. Абе, дечице сладки. Тук във Варна имаме само кал. Общо взето сняг виждаме само в TikTok. Така като гледам, страшна игра е паднала. Ако някой реши да ме пита защо са в клетка, веднага можем да дойдем на гости, да ги пуснем така в хола или кухнята и ще разберете от първо лице. Тук сега започва голямата емоция. Някой къпе някой, но кой кого къпе. Важното е, че накрая всички ще сме изкъпани. Аляския маламут първоначално е развъждан в Аляска и използван за впряг. Тук решихме, че е по-добре едната да разказва приказки, другата да къпе. Честно казано, получи ни се. Понякога породата е бъркана с хъски, макар че двете кучета са много различни. Това е силно куче с много здрава мускулатура, не е много бързо, но е много издържливо. Тези бебета са само на 4 месеца и тежат по 25 кг. Случвало ли ви се да ви е много смешно и да нямате сила? Нещо такова ни се случва. Аляския маламут е много дружелюбно, интелигентно и преданно куче. Идва ред и на последното. Тук виждам, че една пелена се е взривила. Сигурна съм, че бебето няма никаква вина. Тези пелени не спряха да гърмят в този салон. Тази порода изключително силно се превързват към стопаните си и при правилно гледане не стават агресивни. И в негово лице може да срещнете приятел за цял живот. Козената им е изключително гъста, средна като дължина, с доста силен подкосъм. Все пак са зимни кучета. И разбира се, иска сериозна грижа. Тук реши да си ходи това бебе, добре, че е вързано. Каквато и порода да е кучето, когато са бебета, те са бебета. И на всички им се играе. И така в игри и закачки преминава първият им груминг. Даже и целувките им са силнички. Тази порода има нужда от пространство. И трябва да знаете, че не биха били щастливи вързани, а да си бяга и щастливее из двора. Този кадър няма да го коментира. Ето това винаги е смешно, като се гледа отстрани. Риска на любимата професия. Че ако ще си купувате такова куче, от сега му запишете час за груминг. Нека сега си припомним как дойдоха тези 3 сладки маламутчета. Миришат на любов и игра. Аз въобще не подозирах, че цвета им е друг. Толкова пухкави, чисти и сладки. Готови да бъдат гушкани и, разбира се, да поиграят отново в кълта. На тях това им е работата. Сладки бебета. Винаги последният работен ден за годината е изпълнен с много спомени и носталгия. Тъй като работя много и голяма част от времето се прекарвам тук, последния си ден винаги си припомням какво се е случило през цялата година. Пожелавам си следващата да е все така. Изпълнена с красиви клиенти и прекрасни стопани. Сега ще почистим, ще благодаря за всичко, което ми се е случило тук и ще посрещнем новата година. И още нещо, което знам, че няма да бъде чуто. Знаете как пиратки и фойерверки се отразяват на всички бездомни и домашни животни. Мисля, че можем да се забавляваме и без това. Мисля, че в този момент трябва да целунем човека до нас и да си кажем на здраве. Знам, че може и без пиратки. Благодаря ви за всичко и весели празници!